Всичко, от което една перфектна почивка има нужда. В планината има магия, която лекува. А в Капхаус, Банско, тази магия те посреща още от прага, само на метри от лифта и на минути от центъра на Банско. Всяка сутрин започва с поглед към планината и завършва с усмивка и абсолютно спокойствие край басейна. А когато ароматната вечеря те намери след дългия ден, разбираш, че това място умее да се грижи за хората си. Тук уютът среща автентичността, релакс център, който ще ви подари усещане за хармония и пълноценна почивка. Топла сауна, отпускащ масаж, джакузи, басейн, финландска баня, за онзи момент на заслужена грижа за себе си. И когато вечерта падне над Банско, остава онова спокойно чувство, че си избрал правилното място. Място, в което планината е наблизо, а ежедневието достатъчно далеч. Защото уютът е истински. Вкусът – автентичен. А почивката – такава, каквато трябва да бъде: ски гардероб, паркоместа, 24-часова рецепция с камина. Детайлите, които правят цялото изживяване по-хубаво. Веднъж гост на Капхаус, винаги, приятел, резервирайте мечтания престой още днес и се потопете в топлината на истинската почивка.